Ураганен вятър отнесе покривите на над 30 къщи в Димитровградския квартал Изток. Подробностите след малко в новините. Констатирани са нарушения в дома за стари хора в Хасково. Христо Сотиров отново ще търси място в националния отбор по вдигане на тежести. 9 март, вие сте с новините на ITV. Добър вечер! Вихър отнесе покривите на повече от 30 къщи в Димитровградския квартал Изток 2. Бурята върхлетяла домовете на хората в късния следобед вчера. Силният вятър изпотрошил стъкла и съборил стопански постройки. За щастие, бедствието се размина без пострадали, а днес местните почистваха къщите си. Вихърът започнал внезапно около 16 часа с нощи. Според метеоролозите, скоростта на вятъра била между 70 и 100 км в час. Бурята първо съборила спирката в началото на Димитровградския квартал Изток 2. Като по чудо се разминало и без пострадали. Като е минал това нещо при природно явление, ураган или торнадо ли се нарича, автобуса е спрял с 20 ученика 5 минути и децата са слезли от автобусната спирка. Имам гума, която е от старите миньорски гуми, които е тежест, ми е изчезнала, тя е около 200 кг, а децата са на 20-30 кг. Представете си, къде щяха да бъдат тези деца. Вятърът помита всичко след себе си. Покривите на десетки къщи излетяли. Бурята съборила цели стопански постройки. Изпочупени са прозорци на сгради и автомобили. Една от най-пострадалите къщи е тази на семейство Георгиеви. Всичкото почна от тук, всичкото това дет мина, това ураган, някой така върти и дига нагоре, ако беше това дет на знаме. Кой ще прави моето момиче, каже, милостина да просим от хората. Кажете, откъде да вземи ми. Нямаме пари. От вихъра в ромския квартал са пострадали около 70 семейства. Те прекарали безсънна нощ, някои били настанени при близки и роднини, други пренощували без покрив над главата си. Човека, който беше вънка, беше на хората, нямаше къде да бъде настанен, но тяхни близки го приютиха за тази вечер. Искаме инициатива от наша страна да можем тази вечер да се прибере в дома си да спи, тъй като е на пътя и валит първа група. Повечето от семействата в ромския квартал нямат средства за ремонт на домовете си. Те не знаят и към кой да се обърнат за помощ. То държавата не помага с нищо. Сами се справяме. Ако Бог да нареди, да им пуснат някой лев и тук да хората си оправят, това е. Днес комисия, сформирана от община Димитровград, започна оглед на мястото на бедствието. Експертите описват щетите по къщите. Като рядко и необяснимо явление определят метеоролозите случилото се в Димитровградския квартал Изток 2. Типичен вихър с елементи на смерч е разрушил покровите на хората, които живеят там. Необичайната буря вчера следобед е изключително рядка за по-студените дни в годината. Явлението, което се е случило в Димитровградския квартал Изток 2, е нямало как да бъде предвидено, защото е локално. Необичайният вихър с елементи на смерч, на който хората са станали свидетели, най-вероятно е предизвикан от циклон с център над Италия. Ние оставяме малко в периферията на това атмосферно образование, но в тази периферия се наблюдават много високи температури. А в същото време с сравнително повишена влажност. И като резултат, вчера над източната част на Димитровград се случва нещо доста интересно, пак казвам, от метеорологична гледна точка. Смерчът се нарича още торнадо. На мястото в квартал Изток се е развила и типичната фуния, която хората заснели. Вчерашният вихър над Димитровград е носил и елементите на смерч. Развилила се грамотевична буря с краткотраен валеж и градушка. За мен е малко така изумително това, което се е случило. Още повече, че аз не съм бил свидетел на това събитие. Съдя по много от нещата и съдя по свидетелски показания. То се е случило доста далече от нашия метеорологичен пункт в Димитровград. И нашия наблюдател не го е наблюдавал, за да можем да определим всички елементи, но като факт, пораженията, които е нанесъл, говорят за тая най-ниската степен, нулева на тези атмосферни явления, на смерча или на торнадото.
Редица нарушения е установил новият директор на Дома за стари хора в Хасково. Това съобщи на среща с медиите Любка Евтимова. Констатациите са вследствие на ревизия, която е правена в началото на месец февруари от Агенция за социално подпомагане и Община Хасково. Новият директор на Хасковския старчески дом е на поста от 2 седмици. За това време тя успява да открие нарушения от предишното ръководство. Първо, съвсем случайно се натъкнах на едни карти налични за мобилни телефони от Viva.com, 37 на брой. Те се съхраняват от старшата сестра. Още в първия ден тя ме преследва да ме пита какво ще правим с тези карти. Питам какви карти. 37 карти имаме от Viva.com. Договорът за картите е от месец юни 2015 година и до момента те се съхраняват в старшата сестра без реално да се използват. За месечна такса обаче институцията плаща 500 лева. За това мобилният оператор дарил на дома 32-инчов плазмен телевизор, лаптоп и смарт-телефон. Телевизорът е наличен, но не е официално заприходен. Лаптопа и смартфона не са налични, те са в бившия директор. Главната счетоводителка по нейна инициатива се свърза с нея и тя е потвърдила, че са при нея. Друга открита нередност е наличното в дома барче, в което според Евтимова са се продавали дарения като вафли, мляко и други стоки на високи цени. Идеята на това барче е била преди години много добра, наистина. С една минимална сума се зарежда на цени, които са без никаква наценка. Наистина социални услуги. Понеже тук няма, нали, хората откъде да се напазарят. Идеята е прекрасна, само че тя в последствие се изродила. В момента не ми беше ясно на мен нито кой го зарежда това барче, нито с какво го зарежда. Получих информация от домуващи, че цените са високи. Те са по-високи от тези даже в магазините. Барчето в момента е затворено до изясняване на ситуацията около неговото законово съществуване. От 18 години там работи трудотерапевката Гергана Димитрова. Жената отказа да застане пред камерата ни, но заяви, че има документи за всяка стока. Домуващите днес негодуваха, че лавката е затворена. Трябва да работи. Защо? Защото не можем радоно да им догода и да си вземем заядени и това. Пък тук, като има кисело млеко, си взимаме фафлишки, мафлишки, занимаваме се, взимаме сапками. Пък сега няма. А колко струваше едно кисело млеко и една вафла? 70 стотинки едно кисело млеко. Вафлата? Фафлата 10 стотинки май беше. Що така стана? Не можем да нямаме разбрем. И на какви основания разбереш това стана? Може да е незаконна, ама незаконна на нас вършиша работа. Не имаме нужда от лавка. Който ви е казал, че тук са по-скъпи цените, вземете се 2 лева, детва е пратил тук да снимате и да такувате. Детва е излъгал. Не е вярно това, бе. Въобще не е вярно. Кой се това ръководство, не знам. Евтино ли беше това, което продава? Моля? Евтино ли ви продаваха стопата? Хубаво, какво те е в пазара, такова и тук. И на пазара с ги взимаваш. С пари и тук с пари. И продавачката една стотинка да има, не тия зима. Връщат сега. Какво да се оплаквам? Какво си купувахте тук? Мляко си купуваме, халва си купуваме, фавли си купуваме. Мога ли аз за 2-3 фавли? Ние да дам 2 лева на рейса да си купя 3 фавли. В касата на дома са открити 52 000 лева събирани от пенсиите на възрастните хора, като документацията за тези пари не е изрядна. Също така се установило, че някои от домуващите са плащали по-ниски такси. ЕТВ се опита да се свържи с бившия директор на дома Кина Куйнарска, но телефонът ти беше изключен. С 8 дни е удължен срокът за подаване на оферти за участие в обществената поръчка за сметопочистването на Хасково. Това съобщиха от прес-центъра на Общинската администрация. Офертите на фирмите, които имат желание да почистват областния град, трябваше да бъдат отворени днес, но това се отложи.
До 16 март всички фирми, които искат да отговарят за почистването на Хасково, трябва да подадат документи. Тогава изтича и крайният срок. На 17 март ще бъдат отворени и офертите на кандидатите. От пресцентъра на община Хасково обясниха, че причина за отлагането е корекция в оригиналното обявление. Сега се изисква участниците да са регистрирани като търговски дружества. Това се прави за по-голяма сигурност. Освен това е получено и запитване от старозагорска фирма, към коя зона попада Хасковската улица. Брегалница. Кандидатите трябва да имат изпълнение на поне две подобни услуги за последните 3 години и да разполагат с необходимото техническо оборудване. Припомняме, че стойността на договора ще бъде за 15,5 милиона лева без ДДС. Срокът за изпълнение е 60 месеца. Продажбата на 51 100 броя перли, както и 6,9 кг злато и 2 кг сребро във вид на бижута, стартира Националната агенция по приходите в началото на следващата седмица. Изделията са отнети в полза на държавата след осуетени опити за контрабанда през граничен пункт Капитан Андреево. Някои от накитите са предоставени за продан на НАП и от районен съд Хасково, информират от приходната агенция. Перлите тежат общо 2,4 кг. Сред бижутата пък има пръстени, обици, гривни, брошки, медальони и дори златни часовници. Огледите им стартират на 14 март, а подробностите по търга могат предварително да се разгледат още от днес в интернет страницата на НАП в рубриката «Продажби». За участие в търг на изделия от благороден метал е необходимо удостоверение за регистрация по валутният закон. Освен перлите и бижутата, НАП продава тези дни и евтини автомобили. Това са 20 леки коли, един микробус и две ремаркета, всички отнети в полза на държавата, тъй като са били средство за извършване на престъпление. С някои от тях са пренасени наркотици през границата и във вътрешността на страната, други са използвани за трафик на хора, трети за кражба или контрабанда на стоки. Повечето автомобили са производство от преди 2000-та година, но са в добро видимо състояние. Цените им обаче са изключително атрактивни – от 350 до 1500 лева. Има и по-нови модели, които съответно са и по-скъпи. Превозните средства могат да бъдат огледани на място и днес или по снимка отново в онлайн страницата на Агенцията за приходите. 10 март е срокът за внасяне на депозит в размер на 20% от първоначално обявената цена, а до 11 март се подават ценовите предложения за закупуване, информират още от НАП. Деца от три детски градини премериха сили в днешното спортно състезание «Най-малките слънца на Хасково». Инициативата е на спортен клуб «Слънце» и младежки център и се провежда за четвърта поредна година. Целта е децата да се мотивират да спортуват повече. В голямата зала на младежки център днес деца от подготвителните групи на три хасковски детски градини стартираха едномесечна спортна надпревара. Всяка сряда в продължение на 4 седмици ще се състезават по 3 отбора от различни детски градини. Победителите накрая се срещат в май месец в една от големите зали на Хасково, за да излъчат шампиона на града. Отделно състезанията има и индивидуални надпревари. От всяка индивидуална надпревара се класират 5 момчета и 5 момичета, които отново излъчват шампион. В днешната инициатива бяха включени три щафетни игри, в които децата трябваше да покажат сръчност, ловкост и бързина. Застъпените спортове са лека атлетика, гимнастика и отборните спортове са стопка. Целта преди всичко е децата да се забавляват, да усетят атмосферата от спорта, от състезанията и евентуално да се мотивират да спортуват повече. Да може всяко едно дете да спортува. В залата на младежки център Хасково днес се състезаваха отборите на детската градина по изкуствата ОДЗ 22 Звънче и ОДЗ 18. Победител стана отборът на градината по изкуствата. Той заминава на финала през май. Златен и сребърен медал завоюваха информатиците от Хасковската природо-математическа гимназия Боян Петканчин на зимните състезания по информатика в Велико Търново, които се проведоха от 4 до 6 март. От Хасково се състезаваха 7 ученици и всички те се представиха отлично. В Велико Търново взеха участие близо 200 ученици от цялата страна. Състезателите по информатика се определят на квотен принцип, а нивото на представяне е изключително високо. От природо-математическата гимназия в Хасково се състезаваха 7 ученици и всички те се представиха отлично. В състезателния тим на Хасково е и седмокласникът Стоян Малинин от Свиленград, който се обучава в школата по информатика на природо-математическата гимназия от 4 години. Именно той спечели първо място и златен медал с максимален брой точки.
Това му е поредно отличие. Имал е медали на есенен турнир предишни години. Класира се ежегодно за националния кръг на Олимпиадата. Второ място и сребърен медал в малката възрастова група завоюва петокласникът Филип Андонов. Това е първото му явяване на национално състезание и успя да пребори повече от 40 свои връстници. Доволен ли си от представенето? Да, но доволен съм. Все пак това е цялата държава, цялата ни страна. Обаче искам повече. Следващия път повече. Сега пред хасковските информатици предстои участие във втория кръг на Олимпиадата по информатика и евентуално класиране за национален кръг, чийто домакин ще бъде природо-математическата гимназия. Като истински герой посрещнаха в родното му Чепеларе носителя на Световната купа по сноуборд в паралелните дисциплини Радослав Янков. 26-годишният българин постигна исторически успех, като събра 4050 точки след две победи, едно второ място и още челни класирания в състезанията през сезона. Години след златния олимпийски медал на Екатерина Дафовска, площадът в Чепеларе отново се изпълни с народ. Десетки жители на Родопския град искаха да приветстват своя нов герой. Той е чепеларец и прослави с успехите си не само Чепеларе, не само Родопа планина, но и България. Това, което Радослав Янков постигна с много-много усилия, с много труд, то издигна България на едно много различно ниво в ски спорта. Благодарим ти, Радо, всички много те обичаме. Изключително горди. Се чувстваме не само аз, цели общински съвет, цялата община и цяла България. Еуфорията днес е изключително голяма и тя е напълно заслужена, тъй като това постижение само по себе си е уникално. Еуфорията ще премине, ти ще оставиш своето място в спортната история на България. Една златна диря в спортната история на България, но ние, които сме отговорни за въобще за политиката в тази страна, трябва да си дадем сметка, че зимните спортове имат огромен потенциал за развитие и ние трябва да го използваме. Защото Чепеларе доказа и с Катя Дафовска, и с Радослав Янков, че съвсем спокойно, освен зеленото сърце на България, може да се нарече люлка за шампиони в зимните спортове. За постигнатия успех на свое извънредно заседание Общинския съвет в Чепеларе реши да удостои Радослав Янков със званието почетен гражданин. Общината освен това му дарява парцел и парична награда от 5000 лева. Почетно отличие беше връчено и на първия му треньор Васил Милчев. Искам да благодаря на треньора ми, на първия ми треньор Васил Милчев, който ми даде основата и ми показа първите стъпки в сноуборда, и на всички момчета и момичета от отбора по сноуборд в Чепеларе. Горд съм, че съм чепеларец и тази купа и за вас. Трябва да се направи повече, отколкото се прави, за да може такива таланти, какъвто съм бил и аз, каквито и таланти имаме, да могат да осъществят своите мечти и да тръгнат по моя път. Готов ли си да бъдеш пример за младите сноубордисти, които 100% вече ще те следват? Разбира се, наистина се надявам с този резултат, както и в бъдеще да имам добри резултати, за да може малките, подрастващите да са амбицирани да продължават по този път. Формулата на успеха – упоритост, много упоритост. Запазване на челната позиция в шампионата преди плейофите. Това е задачата, която е на дневен ред пред баскетболния Хасково 2012. Какво споделиха още от ръководството след приключилия турнир за Купата на България и за предстоящия матч от първенството срещу Берое, вижте в следващия репортаж.
Финала беше в полуфинала. Двата най-добри отбора се срещнаха още на полуфинал. Ние изгубихме този наш финал, след което турнира на практика приключи. Продължаваме да твърдим, че имаме много силен отбор. Това е мнение и на много хора, които бяха в залата. За съжаление, отново нещата не се решиха съвсем коректно без странични фактори, но сега гледаме да се концентрираме върху това да запазим първа-втора позиция в шампионата преди плейофната фаза. Стара Загора Хасково 2012 бе без една от основните си състезателки от началото на сезона Джазмин Пъркинс. Американката и клуба са се разделили по взаимно съгласие. Изобщо не мисля, че липсата на Джазмин Пъркинс е оказала някакво влияние върху двубоя. Напротив, вие знаете, че най-силното оръжие на отбора на Монтана е това, че играе с две централни нападателки и ние противопоставихме това. Само факта, че матчът се реши в последната минута, говори за това, че отборите са равностойни. А относно Джазмин Пъркинс, с нея се разделихме по взаимно съгласие. Сега пред отбора предстои матч вече от шампионата с Берое. Да, там се играе трудно, но знаете, преди Купа България ние изиграхме контрола срещу тях, в която победихме с висока разлика. Така че се надявам времето до матча в неделя да ни стигне и да защитим победите си срещу тях. Очаквам да направя повече сполучливи опита на републиканския шампионат и да намеря място в националния отбор. Това коментира за ЕТВ състезателят на хасковския клуб Бяла мечка Христо Сотиров седмица преди първи кръг на държавното лично отборно първенство по вдигане на тежести. Десетима състезатели от Хасково ще участват на предстоящото републиканско първенство. Живко Архондев очаква добро представен от всички свои възпитаници. Надпреварата е първа за годината и е важна от гледна точка на избора за състава на националните отбори в предстоящи международни състезания. Най-вече разчитам на двама състезатели, които ще влизат сигурно в състав. Това са Мария Магдалена Крева. Тя е при кадетките до 15 годишните кадетки, е до категория до 58 кг. И на Христо Сотиров, който е категория до 69 кг. Той в него работа върва, може и на 62, може и на 69, зависи там как ще определят националните треньори. Общо взето всичко е наред. Подготовката не бе баш на върху ниво, обаче е добре. Предишни тежести. Очаквам колкото може повече сполучливи опити и добро класиране за националния отбор. Държавният шампионат е от 16 до 20 март в Асеновград. В групата за първенството е и Майя Иванова, която се връща на подиума след допинг скандала в българските щанги. Майя ще участва при жените в категория до 58 кг. В момента тя е на лагер в София с националния отбор и се готви за европейското първенство, което е през месец април в Норвегия. Дубъл за природо-математическата гимназия в Хасково на общинските ученически игри по тенис на маса във възраст 8-10 клас. И при момчетата, и при момичетата купите за първо място отидоха именно във витрината на местната гимназия. 8 отбора, разделени в две групи, спориха за първото място при момчетата. От всяка група излязоха по два тима. В единият полуфинал отбора на природо-математическа гимназия академик Боян Петканчин победи с 3-0 срещи съперници си от професионална гимназия по туризъм. В друг полуфинал учениците от професионална гимназия по дървообработване и строителство Цар Иван Асен II побриха с 3-2 гимназията по транспорт. На финала тенисистите от природо-математическата гимназия записаха чиста победа с 3-0 над връстниците си от гимназията по дървообработване и строителство и спечелиха купата за първо място. При момичетата титлата отново бе за отбора на природо-математическа гимназия академик Боян Петканчин. Тук възпитаничките на училището записаха 3 победи с по 3-0 срещи и заслужено се класираха първи. Втори са момичетата на езиковата гимназия, трети на гимназията по дървообработване и строителство, а на четвърто място се класира отбора на професионална гимназия по лека промишленост. Такива бяха новините днес. Вие останете с програмата на ITV от екипа ни. Хубава вечер, дами и господа!